И така, ето ни отново в поредния епизод и мисля да започна от понеделника нов протокол с пептиди, като искам да напомня, че всичко това, което кажа, не е нямам медицинско образование, нито и насърчаването на използването на каквито и да било препарати. Също така, това е лично моя опит и все пак аз съм някакъв човек в интернет, който просто е решил да експериментира със себе си и да запише цялото това нещо и да го покаже. Като в понеделника започвам нов протокол и съм си поставил цел да видя колко най-много мога да отслабна за около 7 седмици. Тук ще сложа някъде снимки на това как изглеждам в момента. Ще гледам да качвам възможно най-много видеа за това как върви протокола ми, какво е, защо е, всяко едно нещо си има обоснование, защо го взимам. Ще гледам да обясня за всеки един от пептидите, които ги взимам, защо го взимам. Това сега само ще въведа само нещата, нали, т.е. какво ще почна и горе-долу поредността, в която ще го взимам и вече в последствие ще разказвам кое в какви дози ще взимам и така нататък, като да, това съм си, аз съм си направил всички изследвания, минал съм през кардиолога, минал съм през уролог, пуснал съм си кръвни изследвания, говориме за пълна кръвна картина, видял съм си абсолютно всичките хормони, липидни профили, абсолютно всичко, което трябва да се направи преди да се започне, тъй като съм решил да работя в няколко направления, като знаем, че когато отслабва един човек, реално погледнато, той спира да яде. Когато спира да яде, това означава, че все пак ще отвори някакви дефицити, т.е. той трябва да вкарва някакви макро- и микронутриенти, с които да покрие или т.е. не да покрие, по-скоро да обезпечи пластичните и енергийните си нужди все пак до някаква степен. Т.е. ти не можеш да спреш тотално абсолютно нищо да ядеш, защото по този начин организма започва да разгражда най-вкусното за него, което всъщност най-вкусното това е мускулната маса. Като ще гледам това нещо цялото да се опитам да го спра по най-добрия възможен начин. Започваме първо с фундаментите, които са най-важни. Както казах, някъде тук ще сложа снимки как съм изглеждал и преди една година на 110 кг, как изглеждам в момента на 85 кг и ще видим какво ще стане след около 6-7 седмици, като аз вече съм си изградил фундамента от това да приемам достатъчно протеин на ден. Белтъците, като да, в смисъл не голяма част, но една трета от тях си ги набавям чрез протеинова пудра, тъй като в момента вече съм започнал единия пептид да се въведа малко в него. В смисъл такъв да го пробвам да видя как ще ми се отрази. След малко ще кажа кои са пептидите и защо точно те и защо точно тях. Също така вече имам изградените навици. Реално погледнато аз тренирам от една година по следната схема. Един ден тренирам силово, един ден тренирам силови тренировки, на следващия ден тренирам аеробна тренировка или така нареченото кардио и на третия ден почивам. И това ми е постоянният цикъл. Един ден силово, един ден кардио или аеробна почивка. Като силовите тренировки, разбира се, и те имат някакъв сплит, нали. Така ми е удобно, така съм го напаснал по моята работа, все пак да не отделям много време. В това също съм вложил някаква логика в цялото това нещо. Ще разкажа по-натам в някое последващо видео защо тренирам точно по този начин силово, кардио, пауза. Това за мен функционира най-добре, аз така най-добре се усещам, не ми отнема много време
Тренировките са по 30-40 минути. 30 трудно влизам, но 40 до 45 минути с всяка една тренировка. Храната също ще е малко така как да кажа, няма да е по-специална, но ще е по-изчистена, ще е съобразена спрямо протокола, който след малко ще ви разкажа. Пак като тренировките, силовите тренировки ще са т.е. те вече са на сплитове, няма да е тренировка за цяло тяло, ами ще ги сплитвам мускулните групи в силовите тренировки. А кардиотренировките по принцип всеки път различни, аз обичам различни тичане, каране на колело, качване на стълби, гребане на гребна машина. В смисъл всеки път различни си ги правя, зависимо от това как се чувствам, какво ми се прави и така. Не е нещо. Колело също, в смисъл колело в залата или колело навънка, зависимост от времето. Не е нещо, което да е специфично фиксирано, точно това определена аеробна тренировка. И да, експериментът е следния. Тоест, за да може да се случат нещата, нали, трябва да имаме фундамента, т.е. да имаме движението или изразходването на енергията. За да може да отслабваме, нали, трябва да имаме контрол над апетита, т.е. да може да ядеме по-малко и да го контролираме, макар че на снимките, които ще сложа и които вече може би сте видяли, от най-пълната ми форма, която беше около 110-111 кг, до 90 грубо, съм ги свалял без абсолютно нищо, само с тренировки, ограничаване на калориите и добавки. Тоест до този момент, тези около 20 на килограма, аз не съм взимал пептиди или каквото и да било. Тоест, аз вече съм се научил да си контролирам малко или много апетита и затова и пептида, който избираме, специално подбрана, не е някой случайен за потискане на апетита. След това имаме, след като потиснем апетита, идеята ни е да изгориме мазнините. Тоест, трябват ми сигнали или ключове, които да отключат и освободят мазнината, която да бъде изгорена за енергия, реално погледнато, за да не се изразходва мускул, защото когато организма няма достъп до мазнините, т.е. те са заключени зад кортизол, възпаления и всичките тези, нали, то най-вече кортизол, възпаления, стрес, като нали, стрес той покачва и кортизола съответно. Тогава организмът трудно прибягва до мазнините, напротив, той иска да съхранява повече мазнини и гледа да изгори мускула. На мен това нещо няма да ми свърши работа, ще трябва да по някакъв начин да му дам достъп до мазнините. И третото е, тъй като намаляваме храната, съответно и хормоналния баланс или така да се каже, хормоните също ще бъдат, също ще попаднат под удара на адаптацията, защото организмът ще се адаптира на по-малко калории, на може би повече движение едва ли, тъй като ще се движа нормално, както до сега, както вече казах. 8 часов работен ден, силова тренировка, аеробна или кардиотренировка, както обичат да наричат повечето, и един ден почивка. Това ще е през целия период, без да има никакви, надявам се, без да има никакви контузии и така нататък, макар че съм си приготвил и за това бекъп план. И така, мисля, че казахме всичко. Значи имаме потискане на апетита, запазване на хормоналния баланс, освобождаване на достъп, т.е. до мазнините. Добре. И сега ще започнем с нещо, което е за потискане на апетита. Съм избрал ретратротрит. Избрал съм ретратротрит поради няколко причини, но тях ще ги обясня по-натам, тъй като видеото ще стане много дълго. Това ми е апетит супресора. Ретратротрит съм си взел. Апетит супресора казахме ретратротрит.
В началото ще започнем с епиталон. Започваме с епиталон първата седмица, само единствено него с ретратотрида. Първите 20 дена, които са 3 седмици. 3 седмици ще пусна CGC No DAC с комбинация, те винаги върват комбинация с ипаморелин. Това ще е комбинацията, която ще я пусна след първата седмица, след като свърша с епиталона. Тоест след като вече съм напаснал нервната система и съня, съм ги подобрил с епиталона, тъй като епиталона там има и, нали, приемаш го известно време, той на цикли, приемаш го известно време, после почиваш. Съм решил след това веднага да вкарам CGC и ипаморелин, двете в комбинация. Това ще е първите 3 седмици, казахме, 20 дена, като след това ще смена SGS-а с тесаморелин. Това ще е нещо, което ще замени SGS-а, тъй като и двете действат Другото нещо, което ще вкарам е фрагмент на растежния хормон 176-192, 191, извинявам се, 191. Това е следващото нещо, което ще вкарам след като спра, т.е. след като вече, нали, т.е. аз съм спрял, но след като намаля калориите драстично. Драстично ще видим колко драстично ще са, но трябва да са доста, за да мога да сваля горе-долу грубо по килограм и половина на седмица ми е целта. Съответно и хормоните, нали, ще ми паднат. Затова, за да мога да запазя мускулната маса, трябва да повиша като цяло андрогенното присъствие в организма. Като изцяло андрогенното присъствие в организма ще го повишиме с киспептин. Бекъп плана през цялото време, за да мога да тренирам и да не се... Т.е. ако нещо се контуза или нещо стане, тъй като, нали, няма да има и сериозен прием, бекъп план. Приготвил съм си BPC 157, за него съм говорил в друго видео, Body Protection Compound 157, него съм го приготвил за всеки случай, ако нещо се случи, нали, трябва да се възстановя бързо и ми трябва бързо възстановяване. Съм си приготвил едно BPC за през цялото време. И тук имам още един пептид, който ще го вкарам може би от втора или трета седмица. GHQ Cooper. Това е пептид за кожата, тъй като при такова сериозно и силно отслабване, най-вероятно кожата ми ще се отпусне, нали, защото малко или много ще има някаква загуба на мускулна маса, то не може, но ще гледаме да запазиме максимално от нея. Съм си го приготвил, пак ще си направя един курс от 2 седмици, някъде по средата на цикъла, по средата на протокола. В последствие в видеята ще разкажа, нали, каква ще е храната. Тя също ще е съобразена спрямо GLP-то, потиснатия апетит, възстановяването също така, необходимите белтъци за обезпечаване на енергийните и пластичните нужди. Тук някой ще си каже прекалено много бурканчета, много дърпане, много спринцовки, не е Simple Life, ами да, аз съм си приготвил ето това нещо. Това са писалки за многократна употреба, т.е. ще си прехвърлям пептидите, които се взимат всекидневно. Ще си ги прехвърлям ето в тази писалка, за да мога да ги апликирам по-лесно, като съм си подготвил, нали, няколко писалки. Ето тук съм си подготвил няколко писалки имам, т.е. имам още. И да, това е като пак CGC и паморелина, реално погледнато тях мога ги комбинирам в една писалка. Епиталона е, както казахме, той е само за една седмица. Ретата е, нея ще апликирам 2 пъти седмично. Пак съм си избрал специални дни, те са подбрани пак специално, не са просто хвърлени някъде в седмицата.
тъй като според моя начин на живот съм си направил някаква преценка, нали, кога и по колко и защо ми трябва. Т.е. когато усещам най-големия глад, кога съм така изнервен. Също има специален начин на прием, както и всички останали пептиди, като киспептина, тесаморелина, SGS, ипаморелина и фрагмента на растежния хормон. Ако някой има някакви въпроси, може да ги задава в коментари, ще чита всичко, ще отговарям, ще гледам да мога да отговоря на всеки един въпрос, като пак да не забравяме, аз съм си направил ресърча, от 2 години ползвам различни пептиди, не използвам такива комбинации, но използвам различни пептиди, като повечето винаги са били за лайфстайл интервенции или някакви противовъзпалителни, като KPV, BPC, NAD+, прекурсора на NAD+, никотинамид мононуклеид съм използвал също, резвиратрол, глутатион. Повечето са били лайфстайл такива, Селанг, Семакс. Друго, какво съм използвал през годините? Delta Sleep пептида съм използвал също. Моци съм пробвал да видя как ми се отразяват. Като всичко това нещо чисто и просто съм го пробвал за къси периоди от време. Видял съм кое как ми действа и съответно съм подбрал специално този стак, който в момента ще го ползвам, като едновременно ще взимам 1, 2, 3, 4 до 5 пептида. Ще взимам едновременно. Тъй като така на първо време, нали, изглеждат много, но те реално погледнато ще са в различно време, като пак БПЦ-то, нали, е просто за всеки случай. Тоест то няма да бъде вкарано в протокола да е постоянно и непрекъснато. И ще се видим в следващото видео. Чао!